Целта на срещата беше засилване на вниманието и отговорността на собствениците на водоеми и предприемането на координирани действия съгласно приетите промени в закона за водите. На кметовете от област Стара Загора бяха представени и стъпките на предстоящата процедура за категоризация на язовирите по степен на потенциална опасност, която ще се извършва от комисиите, назначени със заповед на областните управители. Представителите на общините в областта бяха запознати с предоставената им възможност по тяхна преценка да внесат в Министерство на икономиката мотивирано предложение за промяна на собствеността на стопанисваните от тях язовири. В рамките на 3 месеца до 7 октомври те ще имат правото да заявят желанието си да прехвърлят имотите, т.е. язовирите общински, които са сега общински, да ги прехвърлят на държавата. Има общини с ниски бюджети, които нямат финансовата възможност да поддържат водните съоръжения и именно за това могат да се възползват от промените в закона за водите. Вече са отпуснати от Министерски съвет на Държавна консолидационна компания 500 милиона лева и тези 500 милиона лева са отпуснати на база на един списък, който е предоставен от нас за 858 язовири, които подлежат на ремонт и от тях 414 спешен ремонт. Ако говорим за областта, 31 общински язовири са включени в списъка за спешен ремонт. В случай, че представителите на местната власт решат да запазят управляваните от тях водоеми, те ще трябва да финансират ремонтните им дейности, както и ще носят пълна отговорност при възникнали аварийни ситуации.